Матч като матч. Излизаме да биеме. И най-важното е да сме всички заедно, да се хвърлиме в битката и това е. Може сега започва. Някаква информация от кухнята да помогнеш. Не сме говорили с треньора, каквото съм могъл, съм му казал. Момчета, които ги познал, съм казал, въпреки че те са имена, които всички ги знаят, които останаха. Каквото съм могъл, с него сме разговаряли, че те си знаят. Харесва ли ти обстановката тук в Добрич? Да, абсолютно. Няма дразги, няма, как да кажа, всичко е нормално, тренираме с настроение. Момчета са амбицирани, всички сме амбицирани да покажем най-доброто от себе си. С какви амбиции дойде в Добрич? Да побеждавам всеки матч. Та нататък времето ще покаже. Най-важното е това, което треньора се опита да ни предаде тук през тия седмици, да го покажем на матча и така всички да изпълняват това, което им се казва и да най-вече да вярват, че това е правилния път. Как се чувстваш след като пропусна заради контузия по следите две контроли? Чувстваш ли се готов за игра? Щом съм в групата, щом така треньора ми е гласувал доверие, мисля, че кръка по-добре и когато и да влезна в срещата, ще отдам всичко от себе си да отбора да постигне нужния резултат. Доволен ли си, че се завръщаш от Добруджа? С какви амбиции идваш в отбора? Да, даже съм радостен, защото така при предния престой хората ме обичат и аз се чувствах добре. Ръководството за мен си върши работа супер и ни дава всички условия да си работиме както трябва. И се радвам, че отново съм тук така и че мисля, че ще стане хубав отбор и се надявам да има успех. Какво може да постигне според теб Добруджа тази пролет? Първото е, че Добруджа си е сега от млади футболисти и най-важното е да слушат и да се развиват нагоре по този начин и да бъдем един екип и мисля, че възможно е да играе хубав футбол. Това е най-важното. Може ли има някакъв проблем отбора с оцеляването си? Надявам се да няма. Затова сме всички тук дошли и говорим пред вас и щом сме тук, значи би трябвало да няма. Сериозни хора всички, те са в отбора, в клуба.